Здрасти, хора! Абонирайте се за моя канал. Винаги знаете, това съм аз, Ная. Искам да се абонирате за моя канал, да поставите лайк. И така, искам да ви покажа много важно нещо, което знаете. Такова. Хора, вие знаете, че когато снимаш, хубаво е да си ютубър в днешно време, но не всеки не може да се докосне до това. Затова има чисто нова книга. Ако искате да я поръчате или да ви я покажа, кликнете лайк. Направете го! Хайде, ще ви покажа книгата, с която ще станете ютубъри. Кликнахте ли лайк? Виждам, че да. Та-да! Дневник на един гейминг ютубър. И както знаете, сега ще ви покажа. One second. Опа! Опа! Ха! А искате ли да ви покажа напитката? Знаете ли коя е? Кликнете лайк. Направихте ли го? Сега ще го покажа. Опа! Хак. А сега да хакнем играта. Сигурно се чудите. Сигурно се чудите какво ще правим днеска. Ще ви разкажа нещо. Ако искате да се докоснете до това, какво е да бъдеш ютубър, купете си новата книга Дневникът на един гейминг ютубър. Може да си я купите през онлайн магазините или физическите магазини на Sunday Habit, което ще е доста готино. Може да си купите и някоя напитка хак или млечен шейк хак. Да ви кажа една тайна. Ако вземете напитка хак и регистрирате кода от касовата бележка, може да участвате за награди. Това беше всичко от мен. Чао!